На тази снимка имате един служител на BTV. Репортер. Имате служител на BTV. Това значи ли, че BTV е телевизия, която... Кажете, кой е колегата? Мисля, че първото име беше Петър. Мисля, че е Петър Станков или Станчев. Беше ви репортер в новините. Какъв жест показва? Намерете си го сега и си го покажете и си го разберете. Сега да ви попитам, като ги показвате тези снимки, имате репортер на BTV. Трябва ли да подозирам, че BTV е такава телевизия? Кажете, трябва ли да се обърне към вас? Името нищо не ми говори, господин Джамбазки. Бихте ли казали какъв е... Фрау Хелга Цънцарова, трябва ли така да се обърне към вас в момента? Защото имате служител дългогодишен, вече не работи във вашата телевизия. Въпрос на добро възпитание и добра преценка е дали ще се обърнете по какъв начин. Господин Джамбазки, кой е този човек? Ще си го намерите после по снимките. Служител беше. Вие казвате сега нещо, така че ако обичате да изясните фактологията до край. Кой от тези хора е репортер на BTV? Кога е бил репортер на BTV? Сега не мога да ви казвам кога е бил репортер, защото не се спомням. Напусна Петър. Последните 12 години бил ли е? Да, със сигурност. Добре, ще го намерите. Такова име не съм чула. Имате и други, понеже това беше турнир между младежки организации по пейнтбол. Тук имате активисти на партии, които се определят като, как да ги нарека, част от демократичната общност и сега са част от управляваща коалиция. Също така. Като си направите снимка да си махнете лицата, ще видите кой е и вижте кой на кого е активист. Защото това беше турнир по пейнтбол. И както забелязате, моята ръка не е изпъната. Какво? Поздрав. Какво означава този юмрук изпънат напред с ръка отново сложена? Международно и винаги е означавал борба, готовност за борба. Такива неща означава. Винаги вдигнат юмрук. Да ви напомня, че президента беше вдигнал юмрук наскоро. Само, че когато излезе. По друг начин изглежда, не сме видели на ръката му да бъде сложена през... Да, но не сте видели и другия поздрав, който ви трябва. Но хубаво е разкритието, че, дето се казва, и в BTV имало инфилтрация на радикални, крайно десни елементи. Такъв колега не сме имали, сега тук чета и колеги. Петър Станчев или Станков. Моля ви, намерете си го. Много ми е интересно какво ще помислят ваши акционери. Много ми е интересно, защото очевидно вие тук правите поздрав, който отново припомням от 1980 се използва. На тази снимка има и бив служител на BTV. Знаеш ли, че BTV е... Такъв човек, колегите ми казват, че е имало в стажанска програма на BTV и никога не е бил журналист. Репортер в новините беше, моля ви. Аз съм го виждал на събития. Понякога стажанти правят репортажи. Така. И когато излизат в плочката ви и пише еди кой си репортер на BTV, той за всички е репортер. Но ето, видяхте както като вадите снимки и не ги проверявате като хората, как се оказа, че BTV е било развъдник на такива идеи. Или е, или не знам. Или вие кажете дали е. Тоест, вие самия виждате казус в тази снимка? Не виждам никакъв казус. Виждам пейнтбол преди много години. Но виждате моята ръка. И аз съм убеден, че вие сте търсили много и за 20 години намерихте тази снимка, на която има служител на BTV. Бивш. Тази снимка съществува в публичното пространство. Служител на BTV. Служителите на BTV имат договор с телевизията, господин Джамбазки. Да. И? Такъв човек не е имал... Имате ли тук някаква стая тайна пълна с униформи и къмшици и не знам какво? За какво смятате, че ни трябва така стая, господин Джамбазки? Това е ирония, което само показва, че трябва да се мисли, чете, когато се показват снимки, за да покажат едно или друго нещо. Да бяхте проверили, да бяхте видели, че имате този служител на снимката. За да спрем с това, няма такъв служител на BTV. Разбирам, че за вас е неудобно, но вие си го направихте този път. Не аз. Господин Джамбазки, много е важно да не повтаряме лъжи, защото една лъжа, ако става повторена 100 пъти, става истина. Ако си видите в архивите, ще видите, че ще излезе името на този млад мъж, отдолу пише репортер на новините. Аз съм убеден, виждал съм го. Обяснихме ви, че е имало такъв човек в стажанската програма на BTV, но никой от тях не е работил. Очевидно обаче, вие самият съзирате проблем в жестовете, които виждате на снимката, защото се опитвате да го обърнете към участниците. Съзирам, добре, стажант на BTV събира на тази снимка, ако за вас е проблем, това е друга тема. Добре. Преди 12 години ли казахте, че е тази снимка? Поне преди 20 години. Поне преди 20. Този човек... Така като ме гледате... Е бил стажант преди 12 години, ми казват колеги, които се взеха с това да проверят. Никога такъв човек не е работил в BTV. Не е работил. И не е подписвал договор с BTV. С ваши плочки, с ваши баджове на ваши събития, с микрофон на BTV. Той да не е бил тук под прикритие? Или този микрофон си го е взел от някъде с ветробрана, на който пише BTV? Добре, уточнихме фактите. Всяка година в стажанската програма на BTV стотици млади хора кандидатстват. Една част от тях имат възможност... Аз трябва сега да се обяснявате, но съжалявам, вие показахте тази снимка, не аз. И още веднъж само да обясним, че знакът, който показвате на тази снимка... Да, няма нищо общо с нацистки поздрав.
А има ли общо с белите супермасисти, които изповядват превъзходството на бялата раса? Ето сега, ако тези същите хора, които ви помагат да намерите въпросния младеж, направят една бърза проверка, добре, че я махнаха бързо, направят една бърза проверка в социалните мрежи и ще видят знака, който вдигат черните борци в момента от черните пантери насам. Това е на черните животи има значение и деца вика най-модерният задължителен знак. Аз се чудя как не са и накарали още да го правим задължително, защото това е модерна тенденция в Съединените щати. Виждате, че аз съм бил модерен преди 20 години. Споделяте тази тенденция? Споделяте това движение и каузата на това движение? На черните животи има значение ли? Да. Не. ЛГБТ не споделям, и на дъгата не споделям, и на опитите да се заличи българската културна идентичност не споделям, и Истанбулската конвенция не споделям. Те затова не ме харесват. Любезните момчета поздравяват.